trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a fucking dope track. Jump back. Типа си най-големи нещастни, бе. И ти си нещастник. Ама ти си най- почти... Ете, горе-долу, и ти си голям сукан. Ако сте гледали филма в Тила на врага, аз в момента съм във филма, да, екстра. Филмът Тила на врага, аз в момента играя в този филм. Защото винаги в Тила ми влизат някакви жалкари, дето не знаят къде се намират. Аз не знам къде се намирам, но това не е проблем. Това ще го разделя на епизоди, да, екстра. Защото съм толкова готин, че водата ми спря торча. В момента съм в жалък байл ми половина. Ооо, oh, yes! Злато. Ма няма го събирам, защото просто жалко се събира злато, да, екстра. Там нещо свети по-жалко и от мазачо. Е, о, вижте го, това е перфектно оформено. Как става, вие ме чудно. Преди бяхме намирали с парко една така става, беше перфектно и все едно някой бил преди нас там. Много, много добре беше. Да, знам, някак ще каже, ей, това е хирурга. Не е хирурга, не е спокойно. Хирурбрайн е... Ай, сега няма нищо да казвам с хирурбрайн, защото... Щом казваш нещо лошо за хирурбрайн, това значи, че за зафъза ще дойдат някъде, ще пречука и ще изнасили това. Така че... Хирурбрайн е пич. Тоя крипър е по-жалък от мазача. Вижте просто. Аз мога вече TNT-та си направя, или както вика един приятел, TNT-та. Кога казваш, това не си спомня. Спомня си, че беше някакъв... Пич. О, е, имам брутално унищожителни, уникално насрани торчове, дами господа. И за какво са ми торчове при положение, че съм жалък? А, това няма шега ли? О, не, не е шега, не е шега това. Това е... Е! Спарта! Не, не. Ама се надявах да бъде Спарта, защото ще видя Леонид. Какво говоря въобще? Нека сега продължим сериозно и се опитаме да излезем от тази жалкария. А, пръднаха, е! Също трябва да експлорим малко повече от пещерата. Баго пещера, това... Това пещера ли е, паяк ли е, къв си ти, бе, ало, Спайдермен! Ще направим на GML веднага. Ела, бе. Ало, аз съм Дънкан Маклауд. Абе, не разбрахте ли, бе, Дънкан Маклауд съм аз. Не знаеш какво. I am immortal, I have inside me blood of kings. Yeah! Няма никой като мен. Аз съм с пловдивски акцент. Мои ти приятели. За какво говоря, бе? Добре, имам злато. За какво ми е злато? Аз не знам. Мога би си направя златни инструменти да изхъба за секунди. Но и знаете, за златото, е, виждате, в Майнкрафт нито мога продават, нито го правите нищо. Е, век, все едно да имате пари да не ги правите нищо, да не мога ги продадете, да не мога ги използвате вашите пари, за да си купите нещо. Няма смисъл. Тогава парите ще работят само за бърсене на гъс. Това е... А, гадно! Но... Зависи ако си Берглиус. Животът ти зависи от това. И трябва да избираш между 10 левки и листа на бамбук. Да речем, не бамбука ми или пайде. За какво говоря, е? Само глупо си говоря, не знам за какво става въпрос. Добре, аз говоря, не мога да знам за какво става въпрос. Това няма никакъв смисъл. Добре, нека спра. А! Добре. Спирам едно. Спира. Остава, ало, спайдерменчетата. Ще се види то проблеми. И то големи. Тим ракета. Сме бързи като комета. За какво говорим? Покемон ли? Не. Ало, дришка. Дришка. Yes. Малко. Майкъл. Ома! Добре. Това...
така да го коментирам ли въобще? И какво ще ми кажеш, че съм бил там вече, така е? Не, не съм бил там, знам. Това го знам, защото ми викат Дънкан Маклауда. А, бе, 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 смешка. Аз ти казах, че ще се случи случка на тебе, аз ти кам. На цялото семейство някакви изроди деца като тебе. Ало, дънджан! Искам дънджан, е, не ми давайте изроди. Какво съм изроди като искам дънджан? И какво, Спайдърмен ли си, къв си? И какво, то се опита като Спайдърмен нещо тук ми се прави. Пах ти смешка. И сега какво, ти им ракета ли ще сте квист? Айде. Аре бе, дришка! Ала тука бе, че дигна бати лево. Не, че го правя нещо лево, не. За какво ми е... О, лапис! Лапазули! Да, знам, че е лапис лазули. И вече да сме в гъзовия байом за гъзова вода. Сега фон някаква дришка тука. Жан-Клод Ван Дам излиза. Не е много торчове, така че... Абе, тук нека трябва да има дънжен, не мога просто е така да има една пещера и в нея да няма нито един дънжен. Това е нормално. Тук има... нали аз преди малко го сложих, бе. Добре, това е яко, ма не ми трябва. За какво ми е обсидиан? Какво ми е обсидиан, бе? Обяснете, бе. Абе, Жан-Клод Ван Дам, бе. Дори не знам за какво го. Той епизод ще бъде нелепи случки номер 23 е. Ето виждате, за какво говоря, аз не знам. Продължаваме. О, нещо е там. Това сигурно е... Торч? Или лава? Или торч? Сега ви. Добре, върта се в кръг като Жан-Клод Ван Дам. Добре. И тук намерих... Тук намерих жалък диамант. Ще слушам някъде тук. Да, и ще се видим в епизод номер 3, където, или там някакъв епизод, където сигурно ще намеря дънжен, или се надявам да намеря дънжен.